Здравейте, хора! Днеска ще снимаме влог от морето в обзор. Принципно ще дава да вали, ама не всички дни. Да, не всички дни, неделя ще е най-добре. И се надяваме да не вали. Като днеска е петък, в понеделник си тръгваме. Да. Ще снимаме на две части. Да. Като част едно е това и ще имаме и втора част, която част едно ще бъде от първите два дена, т.е. днеска и утре. И неделя и понеделник ще бъдат в част 2. Да. Очаквайте ги, ще бъде много яко. И ще се видим на морето. И хора, Най-накрая пристигнахме. ето може да видите морето. Много е бурно. моренцето. Много е бурно, много. Червен ще отидем се поразходим, да. После ще вечеряме, ще снимаме оттам. И ще вземем И може би ще снимаме малко от вечерното шоу на хотела. Да. Ще вземем и вас. Айде натам. Айде. Хора, провали се. Нямаше никакви кадри от това, не от стадион. Да, щяхме да ходим на стадион на обзор. Ама времето се развали. Покажи им само как духа. Що за време? Не се виждал. Ама Да, обаче е ужасно. имаше един гигантски черен облак, който обаче отиде на Там. Да. Така че спасихме се, обаче няма да се излиза, защото ще завали сигурно. Да. Така че Обаче ще има вечерно шоу. да, и от което ще дадем някакви кадри, не всички. Не пълни, защото стане един час видео. Да. Чакаме се на вечеря или на нещо друго. Парк с езерце. Сега ще направим една обиколка. Само оператор покажи водните лилии. Две. Да. Сега. Тук имаме един фотограф. Напишете в коментарите, ако знаете какво е това розовкото. Има риби също така. Да. Тук е морето. Обаче преди един час вала дъжд. Сега отиваме по-напред до морето, на пясъка може би. И кажи червена роза. Може да не е роза. Да. Роза би трябвало да. Сега минаваме до другото мостче, Да, май има 4 моста. Да. Това, които са абсолютно нужни. Да. Просто може да върви. Обаче тук, ако пуснете една риба, тя може да си прави обиколки, защото това е кръг. Перфектен кръг. Ето тук се качващи и това е много интересно, защото постоянно като се върнете, а това са лепки. Да, те са много гадни. Ще вземем огромни вълни! Глейте! Имахме шанса да видим и делфин, обаче нямаме кадри от там. Видя една шамандура как направо вълните я... Криси, я иди там, застани в някаква поза. Това беше от мен. Айде! Хора, ето и какво ще ядем за вечеря. А това е моята храна. Да, салата. Много. Аз ще имам това. Салата. Много е на едно шоу. И тук има много музика. Ще ви покажа малко и от него. Да, от шоуто. Очаквайте точно сега.
качихме горе в стаята. След партито, много изморени, най-накрая. Не знам, някъде около 10 поне. Да. Много ни се спи. Утре ще ходим на носата нас, така че очаквайте. Ела тук, бе. Така че очаквайте. Ма не така се яде. Така че очаквайте. Може да се изкажа. Така че очаквайте кадри и от носата нас. Имам го на снимка. Може би ще го сложим някъде тук. Ако не го сложим, значи аз съм забравила. Ето тук. Чакайте, ще го видите. Така правят на известните ютубъри. Ето тук. Не. Ще го сложим ето тук. Да, ето тук ще го сложим върху лицето на Боже. Само моето ще се веща ето тук. Боже. Абе, утре очаквайте кадри от носата нас, от закуската ни, от обяда ни и много хубави кадри от вечерята, защото ще ходим на азиатски ресторант. Айчо. Искам само да ви кажа едно нещо. Онзи клип, който се казва Моранце, искам да достигне 100 гледания до 15 септември. Можем ли да го направим? 100 гледания до 15 септември. Аз сме на 60. Още 40 хора и изпълнена мисия. Айде! Бонус кадри от басейна, хора. Свети в различни цветове. Вие моренците, което сега е едно черничко. Да, може да видите леки вълни, обаче вижте басейнат. Може да посочиш с кърпитка. Да, аз вълните направя. Ще ги виждате. Вижте колко як басейн. Ето, зелена! Дай да стане... Абе, какъвто и да е, хора, много яко. Много як. Хора, намираме се на нос Атанас. Свети носата нас. И гледката е уникална, сега ще ви я покажа. Точно сега. Ето я. Вижте колко е красиво. Напред също е моренце. Сега малко тук тази грозна сграда. Не скри гледката. Да, обаче сега става е това. Значи... Сгради. Обаче много яко. Ще очаквате и когато почнем да вървим, да не сме с колата. Да. Защото сега... На самият край на носът, където се вижда цялото море. Да. И удрям Криси. Хора, очаквайте много хубава гледка. Много хубава Точно гледка. след 3, 2, 1... Не, чакай малко, ние имаме да вървим. След малко. На монтажа ще е след 3, 2, 1. Не е Криси. Добре, се тая. Така, ами защо държиш? Да, така че паркираме. ще видите, като сме слезли вече. Да. Хора, това е гледката от носата нас. Да. Много е хубаво. Супер е. Страхотно. Духа вятър. Да. Ето тук има някаква птица. Не знам коя е. Корморано. Къде е? Корморано, не знам. Не знам как се казва. Знаем, бе, не ли ти казах? Ма не знам как се казва. Корморано. Добре, да, не знам как се казва. Обаче наистина красиво. Тя ще ви покаже нещо като това. Много странно, за първи път виждам. Да. Такова нещо. И аз. Да, и ти. Игри ще ви покажа, може да не сте я виждали. Обаче наистина много красиво. Обаче, Боже, внимавай. Беше. Една птица беше. Тя се ще хвана. И аз летя. Делфини искам да видим. Да имаме на камера. Боже, като... Много искам да видим делфин. Ние вчера видяхме. Да, обаче не успяхме да го заснемем. За съжаление. Просто не се виждаше и решихме да изтреба видеото. Само да кажа, че успяхме не до 15 септември, а за един ден да стигнем 100 гледания, но... Да. Наистина много красиво. Да, това е.
се видим после на плажа. Може. Ето тук диви плажове малко. Много красиво. Ма хладен вятър тук. Да, много ще. Аз не много е яко. Много красиво. Обаче няма и много големи вълни. Вчера бяха по 2 метра. Да, са били. Вижте какво. Много мънички. Такива вълни бело. Ще се видим ние на плажа, като сме. Може и не. Може и нещо. Готва. Хубави Наистина. готви има. Няколко. И е там има. Много са интересни и гигантски. Гигантически са. Абсолютно. Всички са различни. Да, това е. Сега ще видим. Тази кула. Хора, ето какво обядваме. Прибрахме се от носата нас. Аз обядвам пица с хапки и пържени картофи. Ако ще, разбира се, има салата с абсолютно всичко, което не обичам. И пържени картофи, хапки и макарони. И сос с кетчуп. Кетчуп. Това ще ви влогнем от парзалките на И от хотела. плажа. Който Да. между другото е зад нас. Какво друго да кажем? Абе, ще го влогваме. Да, ще видите новия кадри. Много. Хора, в морето. Арекли си. Да. Ето. Много трябва да внимавам да не изтърва телефона. Да. Да. Влизаме тя лебедата. Хора. Тук ли сте, Ехо? Покажи вълните. И е лед водата, ние не може да влезем. Но се свити. Не става по-топла, но свитва с студио. Прозрачно. Лед, аз се стръпна. Вижте гигантската вълна. Страх ни е. Шарат! Това беше. Хора в азиатски ресторант сме и ядем суши, защото няма какво да ядем. Все още не са ни пристигнали. И суши не обичам. Това е предястие само, не са ни пристигнали основните. Опитваме само, опитваме. Да. Не обичаме суши и не сме. Изобщо няма да ги ядем с това. Сега пробвам. Ще ги ядем с алтернативата. Това ми изглежда най-хубаво. Да. Хубаво ли? Не. А кое е? Това. Черното? Да. Не, черното ли е това? Да. Супер, сега ще го пробвам. Да. Да. Ще пробвам суши. Чакай сега, кое е черното ли беше вкусно? Да. Само бързо вземи вода. Малко не сме. Айде в водата. Лучи, нещо става. Не става. Следващото. Оле. То само улица е гаден. Чакай, вземи жълтото пробвай. Ръката. Хубаво ли? Еми хора, сега я ще ви пробвам. Айде. Ясно. Ето ни го и основното. Ето го. Да. Тушко и свинско. Да, свинско беше много. Свинско. С рис, гъби, сос, не знам дали е соев. Красиво със същото нещо. Аз не знам кое е гъбите. Дали е това? Или е това? Ето това. Много неща има в моите чиния и аз не знам какво са. Ще трябва да го опитам. И вероятно няма да ме хареса.
Или си ближи лед. Прибрахме. Пътя беше наред. Само да ви кажа, абонирайте се за каналът. Оставете един лайк. И надявам се влога да ви е харесал. Ние вече сме си вкъщи. На нас много ни хареса. Надявам се и на вас да ви е харесал. Чао! Ако се да бъж къде, не знам. Чао!